Част от дипломатическия корпус в България посети Несебър. 12 посланици бяха посрещнати пред портите на Стария град от кмета на Несебър Николай Димитров по стар български обичай с хляб и сол. Посланиците на Индонезия, Беларус, Южна Африка, Косово, Кипър, Йемен, Афганистан, Ливан, Египет, Либия, Палестина и Хърватия разгледаха с интерес триизмерната релефна карта, която посреща гостите на града на ЮНЕСКО до самите антични порти пред археологическия музей. На нея се открояват 16-те най-важни туристически обекта, изобразени с скулптурни миниатюри. Посланиците посетиха археологическия музей и се запознаха с постоянната експозиция Несебър през вековете, в която са представени многобройни паметници на културата с историята на антична Месамбрия и средновековния Несебър. Дипломатите преминаха и по така наречения духовен път – културно-исторически маршрут, който обхваща реставрирани по проект Вяра в Несебър църкви. Те разгледаха църквата Света Параскева и експонираната в нея изложба «Спасени стенописи от несебърски църкви», църквата Свети Йоан Кръстител и църквата Свети Спас. Средновековните несебърски храмове са отворени за посещения, превърнати са в артистични ателиета, галерии и камерни зали. По време на посещението бяха обсъдени и възможности за създаване на културни връзки и по-тясно сътрудничество с държавите, чието посланици бяха на посещение. Кметът на Несебър проведе разговори с хърватския посланник госпожа Лиерка Алабек за бъдещо сътрудничество с град Дубровник. Несебър е много популярен. Той е подкрепен от ЮНЕСКО, както и Дубровник в Хърватска. Моето желание е наистина да създадем връзки между Несебър и Дубровник. Ние можем да предложим един общ пакет – Адриатическо море, Черно море, Дубровник и Несебър. Египетският посланник госпожа Манал Яхие Елшинауи подари древен египетски папирус на кмета на Несебър Николай Димитров и не скри очарованието си от града на ЮНЕСКО. За мен беше възможност да видя не само красотата на плажната ви ивица, но да разбера от кмета на Несебър колко богат исторически е този град. Определено бих препоръчала на всеки турист от Египет да посети Несебър. Палестинският посланник изяви желание до година да има представители на неговата страна в конкурса Слънце, радост, красота. Той разгледа с интерес стенописите в църквата Свети Стефан. Този град трябва да бъде посетен от всеки, за да види и почувства тази аура, която не може да бъде усетена в други градове в света. Посещението на част от дипломатическия корпус в града на ЮНЕСКО е потвърждение на излязлата тези дни класация, която нарежда Несебър в топ 10 на най-невероятните места на Балканите, които непременно трябва да се посетят. Показахме и наскоро открития духовен път или проекта Вяра в Несебър, новия културно-исторически продукт на община Несебър, и аз съм сигурен, че те ще разкажат за тази световна ценност на свои приятели в своите държави. Това е една част от нещата, които общинската администрация прави, за да популяризира името на Несебър, тъй като Несебър е перлата в короната на българското самочувствие.